И здравейте хора! Аз съм Веско и днес ще играем на Майнкрафт, но не обикновен Майнкрафт, а един блок. Това са, пише ми да щупа блока. Сега, обаче какво ще стане? Ще падна ли или ще ме телепортира някъде другаде? Не знам, така че... Еват. Що не ми да? Пропел блок. What the fuck? Hi, Steve. То ми дава блокчета дърт. А продължаваме някакъв приятел. Оп. Чест. What? Какви са те книги, бе? Books. Нещо пише ли? Правила някакви. Окей, я тук. Окей, тъпи работи. Ще ги фърля, не ми трябва. Ще ги фърля, много не ми трябва. Ай да го чупа този чест. Вот. Аз сега ще ми даде чест и хляб. Окей, мисля да започнем да разширяваме блока. Ето по такъв начин. И да се изправим. Какво изписа, бе? Чакай си малко. Какво ще се спалня? Окей, пак. Дърво. Чеса обаче. Да разширим още мъничко. Да разширим. Точно са ли се сети да вали? Оп, мали, как се падна. Да си направим един enchanting table. Така. Видимо сега да си направим нещо. Сено. Дърта е най-хубаво, защото може да се разширявам. И сеното, защото да се прави леп. Пак дърво. Окей, вече ще си направим пръчки, такива работи. Вземе кирка. Така и меч. Да, най-важните буквално нещо. Лопата да ме трябваше. Си направя обаче. Сега ако ми спалне дърво, ще направим. Мисля да направим поредица, защото изглежда ми интересно. Че малко да увеличим. Така дърво е тук. Така. Правим. Дърво. Една дървена лопата за копане. Ето затова си направих кирка. Знаете ли, че ще дойде този момент, в който... Ще ми даде чупа така. Добре, бе, това беше... Аз си мисля, че беше камък. Сега ще разшириме.
Още маничко ще разширим. Така. Така разширяваме си. Разширяваме си платформичката. Държим си да не се укрепи. Окей, вижда, че се справя, окей. Стига, бе, брат. Не! Това имаше в чест. Храна. Окей, храна става. Костен блок. Много тъпо неща не дай. Дима, вау. Не знам сега. Не знам. Дразния кот. Да увеличим дъскички. Пляка наляво, после му направо надясно. Идвам. Не да не почна да пуска камъни на такива работи. Значи как се правиш хлеб? Така. Сигурно се правиш хлеб. Помни, че нещо такова беше. Не съм с хлебчета. Ако хлеб под въдбата. Това се удава. Този клип просто ще 2 минути. Усещам. Пак ли? Какво е това? Смисъл? Мислите са таки работи. Има ли вече нещо? Камъчета? Искам камъчета. Латовца! Окей, не падай. Плиз. Какво ме гледаш? Не падай. Така, мисля съм обучен. Стой овце. Стой овце. Брат, защо са ми цветя? Нали така?
Окей, тя ги правим. Ма, латко ще ги прати се тя. Ще ги прати се тя. Ще ги взема, ама кой ще ги правя? Ето често да се вземе, са. Ще сложим тук. Така ще направим. Това ще направим. И в честа ще сложим чест. Гениално, нали? Много гениално. В честа слагаме чест. Още нещо. Какво отдехам? Какво? Те отдехам женица. Не, защо аз отдехтех да вземам 3 овци? Ако се чули такива за тебе, ще може майка ми търси нещо. Какво му бил? Майка ти просто, какво му бил? Бате, сериозно ли всичко, за което се трудих, умря? И защо просто стана така? Умри. И се трябва... Майка ти просто... Трябва да го трупа с ръка. Че да се чупа. Ужас. Не често. Прасе. Едро хора, стойте. Съгласна съм да ми дава. Тук се правим така пречки. Правим. Прави се направи кирка, брадва и една. Да, това не съм си го дадам. Не да съм го правим. Аз съм нещо, че е по-трудно. Мисля, че време да разширим. Мисля, че време да разширим. И така ще направим много голямо. Леко да направим по-голямо. Така дарим. Shift да не падне. Сега спокойно дарим. Продължавам тук да буцам. Това търси. Сериозно ли? Овца. Ако се паднете ще го убивам. Латес държи. Айде, риповца. Така, окей. Сега. Продължавам да си. Бъцам тук. Сега това там. Се падна почти се добивам. Защото сега така прасета не ми да Ей, искаш да убивам.
курица. Бегай да ще удара, бе, брат. Ай, ще излиза. Кравата става, кравата не е. Здравей, крава. Как се казва? Не трябва ли? Просе. Не умирай, просе. Ти такова бота яй. Кепа адва. Да, бе, не пълно. Хайде ти толкова съм тъп. 4 са тъп. Даже очень често спускаю. Окей, правильно, молодцы. Ну, самое главное. Это фильм расследования. What the fuck, 25 хляб ми дал. Чест и една копа с вода. What? Запомня с копа с вода, но окей. Ще биме кравите му за млекото.
пръчки да има. Справяме са 4 брадви да ще се направя. Да имам 4 брадви. Па, първо ще изхъбим. Ще изхъбим места. След така. Значи, нещо боли се колко блока сме чупили. Не. Защо не си? Кажи ми. Караш ме да те убия. Аз не искам да те убия. Така, отиди на тук. Отиди на тук, не искам да те убия. Не искам да те убия. Искам да те убия, една хатка. Добре, значи сега. Окей. Имаме 60, да, имаме се. Почти един стак и половина. Ето, почти един стак и половина имаме. Така, това. Това го казвам, обаче се изглежда. Сериозно, сали бак. Пак е бреза! Като е бреза просвиваш. Молитвите ми помогнах. Беги, моля те, нали беги ти тук, малко пренастава. Ще ви направя отделно кътче, да не се занимавате с мен тук. Ще направим отделно кътче, да не се занимавате. Там ще слагам животни. Иначе може да се спамват мобове. Маем да. Сигурно. Сигурно може. Тук ще е тяхното място. Специално за тях, да си има къде да си играят. Те. Да не ми изходят тук. Това ще го направя лично за тях. Тук. Ще го направя лично за тях. Не си разширявам острова. Ще го направя лично за тях. Един стак такова. Лично за тях да си имат. Да си имат един стак. Така. Така, защото ме кеф ще го направя. Още малко. Да се взима Бентли. Беги малко. Ето, почти. Така че трябва да сте ми благодарни. Не, даже ще го заградим. Добре, откъде да има? Ето, тук ще има тяхното място. Ето, тук сега ще го заградим. Да не могат да се фърлят. Така на две такива, да не могат да скачат. Чата е така, да не се рипат, да не се битат така. Ще го направим. Имаме още дърт. Ето така ще го направим. Да си седа тук. И два. И
2 блока височина. Така да си има какво да прави. Така. Хоп. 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 Мисля, че са правилни. Айде, влизай тук. Влизайте вътре. Влизайте вътре. Влизайте вътре. Ще ви направим така. И тук ще ви остава. Как се качихте? Вау, сериозно. Паднете, моля ви, паднете. Падни. Малко падни. Ще малко да ги позволям да дойдат. Така. Оп. Така. Нема как да се каже. Така ще направим 2 вратички. Така. Така да влизаме да ги храна. Ето така ще ги отварям. Ето малкото нормално да бъде. Малко става покука. Аз ще си направя така, да мога да ги виждам. Ето тук. Да мога да влизам. Само е това, само така го взимам. И тук ще си оставим просто едно блокче. Ще вървам. И тук просто ще оставим едно блокче дърт. И така ще го оставим тук, да мога да скачвам само. Отварям. Това не е нужно, само е тази глава. Влизаме. Отварям. Защото не всъщност малкото може да бъде. Добре, ако не знаете ли как да го направя. Правим, не, така пък те ще бягат. Добре, тук ще слагаме всички животни. Тук ще слагаме всички животни. Не можеш да си влезеш пенце. Това е влезни сила. Това тук беше готово? Не. Къде бе? Ето. Окей. Тук. И така, наприхме им. Мислите тук да спрем с епизода. Еми да, тук ще спрем с епизода. Аз бях Веско. Ще направим втори епизод. Може би как си ражда. Може би как направяме трето дете. Може примерно. И така. Абонирайте се за канала ми. Дайте лайк на това видео. И ако се чудите, що не съм с фейскам, казах си просто, защото си ударих много лошо окото и сами синьо. Не съм се бил спокойно, не съм били. Просто си ударих окото и сами е такова сиво. Но нищо ми няма и да не ми гледате просто раната и реших днес да не съм с фейскам. Но ако ми мине, следващият епизод ще съм с фейскам. Така че, чао от мен! Аз бях Веско и нека силата бъде с вас!